Във връзка с настъпващият период на цъфтене на липите, община Враца напомня, че отсичането на дълготрайни декоративни дървета и наклони от тях в частни общински имоти може да става само с разрешение на общината. С заповед забранено брането на липов цвят, кършене на клони за добиване на липов цвят от дърветата, намиращи се в общинския поземлен фонд и зелените площи на територията на община Враца, както и от липовите дървета по тротуари, алеи, площади, паркове, градини и други пешеходни зони в града и край селищните зони. За да се избегне увреждането на дърветата, за съдействие да се търсят органите на районно полицейско управление град Враца. При констатиране на нарушения, виновните ще бъдат санкционирани.